Здравейте! Днес ще поговорим за техниките за онлайн популяризиране на филм. Филмовото изкуство е едно от най-влиятелните динамични инструменти за внушаване и манипулация на човешкото съзнание. Обединявайки подвижен образ със звук, кинематографистите могат да променят настроението на хората, убежденията им, да ги накарат да се замислят за важни житейски проблеми. Филмовото изкуство се реализира чрез филмите, които са негов продукт, дело на киноиндустрията, чиято цел е печеливша маркетингова стратегия да го представи пред възможно най-голяма аудитория. В киноиндустрията маркетинговите стратегии се изготвят и реализират от продуцентските компании с цел осигуряване на дългосрочното им развитие. Стратегията им е свързана с производството на филми за определения целеви пазар от потребители на медийни продукти, позиционирането им на съответния кинопазар, избиране на дистрибуторите, ценовата и комуникационната политика. За да бъде ефективна дадена стратегия, трябва да бъде организирана въз основа на съставен маркетингов план, съобразен с мисията и целите на компанията и резултатите от анализа на външната микросреда, характеристика на пазара, профил на купувачите, структура на дистрибуцията, характеристика на конкурентите и макросреда, икономика, политика, законодателство, социално-демографска среда, култура, технологии. При анализа на вътрешната среда на компанията се отчита позицията и на пазара, конкурентните им предимства, връзките с дистрибуционната мрежа и маркетинговата и комуникационна програма. Системата за маркетинг планиране трябва да е добре организирана и да се спазва последователността на осъществяване. Изборът на маркетинговите стратегии е свързан с разполагаемите ресурси за създаването на даден филм, определянето на бюджета за постигане на мисията и определените цели. Маркетинговите програми детайлизират стратегиите във времето и по ресурси, за да постигнат тези цели. Стратегията за представяне и популяризиране на филм е много важна част от жизнения му цикъл, тъй като от нея в много голяма степен зависи връщането на вложените инвестиции и получаването на печалба. Всеки филм се създава за определена целева аудитория, съобразявайки се с възрастта й. Популяризирането на филма се изразява в информиране на потребителите за предстоящата му поява в медийното пространство, както и когато вече е част от него. Трейлърът. Използването на филмов трейлър е сравнително стар метод за привличане на внимание чрез кратко видео, което трябва да съдържа вълнуващи елементи още в първите няколко секунди. Трейлърът трябва да не разкрива много от филма, да не е твърде дълъг. Хубаво е, когато в него има елемент на мистериозност. В трейлъра на филма Cloverfield не се споменава името на филма, няма спойлери, което привлича вниманието на публиката. Филмът Stranger Things от 2016 година на платформата на Netflix е рекламиран с 360 градусов трейлър, водещ до нов тип преживявания на публиката, която се увеличава след дискутиране на представената виртуална реалност в трейлъра. През последното десетилетие все повече компании разчитат на реклама в социалните медии за популяризиране на филмите си. Филмовите студия месеци преди датата на премиерата на филма започват да правят публикации в YouTube, Facebook и Instagram, широко използване на маркетинговата игра с популяризиране на хаштагове. Правенето на популярни на филмите в социалните мрежи е ефективно чрез разпространяването на видеоклипове, които да провокират гледане и споделяне. Може да се пусне кратък видеоклип с кадри зад кулисите за повишаване осведомеността на целевата аудитория, но и да се провокира още търсене и допълнителна информация, като е желателно в това съдържание да няма спойлери. Използването на франчайзи, например Marvel и DC в социалните мрежи като Instagram, Facebook и Twitter е с отворено творческо пространство. Използването на специфичен формат и естетическо съдържание повишава ангажираността на публиката. Социалните мрежи са добра среда за прилагане на креативни маркетингови техники. Популяризирането на даден филм може да бъде евтино и бързо, като се използва вирусен маркетинг, разпространение в социалните мрежи на рекламно съдържание, което може да е под формата на видеоклип с дизайния, подаръци, игри с цел да се предизвика разпространение на информация за филма между членовете на обществото.
Важно е преди да се направи дизайна на съдържанието, да се анализират географските и психологическите фактори, за да не се получи обратен ефект. Добър ход в рекламирането на филма и използването на инфлуенсъри с много последователи, които да представят филма по интересен, собствен начин, с което да се ангажира повече публиката. Този вид маркетинг е по-евтин от традиционния, затова е подходящ за нискобюджетните независими филми. Мога да посоча сред 5 топ инфлуенсъри в света Джими Доналд, Мистер Бис, който според Forbes от началото на 2022 година е спечелил 54 милиона долара. Онлайн рекламните агенти са такива, които използват интересен начин за представяне на филма, но преди да се ангажира такава агенция, е хубаво да се провери опита и в този вид дейност. Publicis е френска мултинационална агенция за реклама и връзки с обществеността. Тя е най-старата маркетингова компания в света, която е основана през 1926 година и по годишни приходи се нарежда на трето място в световен мащаб. Уебсайта и блога също са ефективни начини да се достига до вниманието на почитателите и до привличане на нови. Филмите могат да бъдат рекламирани в радиоканали с кратки мелодии, така наречените джингли или песни от филма за популяризирането и запомнянето му. Друг начин са видеоигрите по сюжета на филма, чието герой визията на актьорите от филма споделят. Това е начин почитателите на филма да останат по-дълго време в тази атмосфера и да се потопят в нея, като се насладят на нови преживявания. Друга категория, това са офлайн стратегиите за популяризиране на филм. Тук се отнасят печатните реклами, плакати, диплянки и мърч. Плакатите са рекламни материали, използвани за популяризиране на филмовата индустрия още от нейното създаване. Съвременните плакати за привличане на вниманието се използва интригуваща визия с включени снимки на главните герои, текст за филма, заглавия, актьори, режисьор, продуцент, време и място на представяне. Диплянките са рекламен материал, който съдържа повече информация от плакатите върху по-малка площ, което ги прави удобни за разпространение. Мърч идва съкретено от мърчендайзинг, рекламни артикули за почитателите на даден филм. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!